Добре дошли в музея на металните фигури в Прага, Чехия. Сега ще покажа ни от най-интересните фигури. Както виждате, тези са на Star Wars, BB-8, не, R2-D2 е това, глупости говоря, C-3PO, Чубака, Йода, който в лицето много не ми харесва, Дарт Вейдър, той е готин. И това е от тези клонингите и той не е лош. Но ето тази кола на Макуин, светкавицата, е уникална. И тук има Формула 1 също така. И тук също има някаква джипка, която при малко ви показах, поне части от нея. Ето може да видите, на Мерцедес май беше. Не е на Мерцедес. Иначе не струва. Тук това е Нубис. Да. Това не знам кой е. Това си е истински човек. И това е май Ра, бога на слънцето. Ето това е извънземното. А това е този от трансформерите, Optimus Prime. Много е готин и е гигантски. А това тук хора е железният трон от кой филм? Игра на тронове. Това е трона на Джон Сноу, на Денерис и на всички там, които бяха на този трон. А това хора е Бъмбълби и той е гигантски и е много готин. Това е Доналд Дък, много е як. А това е Снежанка, ужасна е. Лицето просто грам не ми харесва, много е зловеща, но все пак изработката е яка. И тук е зоната на динозаврите. Те лично мен много не ме кефят, не ми харесват просто. Никога не съм бил фен на динозаврите, но все пак са яки. Ето тази джипка вече е Мергел. А това е някакъв мотор, не ме кефи особено. А това е Попай моряка, който яде много спанак. Не съм гледал анимацията. Продължаваме с злодеите от костенурките нинджа. Ето ги. Не знам защо, но ги няма костенурките, има само злодеите, там са нарисувани костенурките. Масичка на извънземното, на хищника, а тук са аватарите. Много са яки. Кефът ме. И сега светнаха, е този светна. Мега якото. Тук са Мечопух, Прашчо и Тигъра. Ето го тук пак извънземното, но в по-голям вариант вече. И хищникът с главата му в ръка. Имаме Батман, железният човек, който изглежда ужасно, Върколака горе-долу, Спайдърмен, кефи ме не е лош, Хълк е много добре направен, вижте го само, уникален е просто, Капитан Америка и той горе-долу, това трябва да е Тор, в лицето грам не ме кефи, а това не помня това кой беше, не съм много по Марвелите. Тук имаме семейство Симпсънс, не са лоши, но може и по-добре да са. Спонж Боб квадратни гащи, той вече е готин. Мики Маус не е лош. Пинокио и той е готин. Ето го замъка на Дисни. Котарака в чизми. Фиона. Малкото им детенце. Шрек, ужас, много зловещо изглежда. Още две дечурлиги. И Магарето, той вече е готин. Харесва ми. Това е катерицата с крат от ледена епоха. Това е Сит ленивеца пак от ледена епоха. Уникално изглежда иначе. Това е крал Джулиан и Морис. Не, това е този мъничкия от Мадагаскар. Ето ги и пингвините. Те пак са от Мадагаскар. И не знам защо, но има абсолютно същия крал Морис. Крал Джулиан. Не мога да разбера защо. И това е от Луни Тунс Силвестър. И койота от Луни Тунс пише си Хелп на него. И хора, ето тук е пълно с мини-миньони. Много са готини. В смисъл, те не са си мини, те принцип са си мънички, но са много готини и са най-различни. Много ме кефят и те. Ето може да ги видите. Това е. И Гарфилд, мисля, че не ви го показах, ето го и него. В цялата му прелест. Малко е заспал. Ето тук е и Уоли. Той ме най-кефи от абсолютно всички. Да е от метал, на него най-му отива, тъй като е роботче. Ето и още един герой от Луни Тунс, шантави рисунки, Тазманийския дявол. И завършваме с Майкъл Джексън. Чао. Сега се усетих, това е учителя Сплинтър. Или Сплинтър. Сплинтър май се казваше. Тези двамата са злодеите. Тоест, това е баща им, той е добър. И сега ви показвам за финал, вече наистина за финал, Джак Спаро. Чао.